около 30% от месото на пазара е контрабандно, алармираха родните производители. Близо 85% от него пък е вносно. Какви рискове крие това? Ще попитам доктор Райна Иванова от Българската агенция по безопасност на храните. Добър вечер! Добър вечер! Ами да започнем от това. Това, че 30% от месото е контрабанда, както твърдят поне браншовите организации, значи ли, че не подлежи на контрол при вас? За зрителите да обясня, Българската агенция по безопасност на храните е компетентен орган за контрол на качество и безопасност на храните. Ние имаме отдел граничен контрол към дирекция контрол на храните и граничен контрол и имаме гранични инспекционни пунктове, които са на 24-часов контрол. Там имаме ветеринарни лекари, които са 24 часа на границата и всяка една пратка, която пристига от държави, които не са членки на Европейския съюз, се проверяват документите. Задължение на всеки вносител, както на месо, така и други храни, и особено за храните от животински произход, всяка пратка да бъде придружавана с документ, издаден от компетентния орган за контрол на съответната държава. Още повече, че всяка една държава трябва да бъде одобрена за внос в Европейския съюз и всяко едно предприятие, което иска да внася в Европейския съюз, трябва да бъде одобрено и качено на сайта на Европейската комисия. Тоест, според вас няма вариант да ви се изплъзне от полезрението? Специално по отношение безопасност на храните и документи ветеринарни, които придружават храните и в случая месото, се проверява всяка една пратка, всеки един тир, всеки един кораб, с който се внася месо. Проверяват се документите и при необходимост, когато нашите колеги се съмняват на границата, се разтоварва месото и се проверява качество и безопасност. Самия факт, че 85% от месото е вносно, според мен е шокираща цифра и тук веднага изплува въпросът: вносното или българското месо е с по-добро качество. Вие какви наблюдения имате? Ние контролираме безопасността на месото. Когато имаме съмнение по отношение безопасността, ние вземаме проби за лабораторни изпитвания и да се установява дали е безопасно или не е безопасно. По отношение качеството на месото, то зависи от самия породен състав на животните. При някои животни самата порода е с по-високо водно съдържание в месото, в други породи е по-ниско водното съдържание. Зависи от хората какво месо предпочитат, дали е говеждо, свинско, месо, дребен, рогат, добитък. Това от породата ли зависи или от начина, по който е отглеждано и третирано животното? Защото ето те пак от браншовите асоциации твърдят, че у нас влиза испанско месо с повишено водно съдържание и третирано с добавки, но анализите на хранителната агенция не ловят това съдържание. Трябва да направим разлика и да знаят нашите потребителите, че месо е едно, а вече когато са вложени. Месо е чистото месо, което е добито при клането на животните и което е само разфасовано на разфасовки. Вече това, което алармират от потребителските организации, от асоциациите, месо, в което има добавени добавки, подправки, не може да се нарича месо. То вече е местна заготовка, защото е претърпяло известна обработка, а съгласно европейското законодателство ние не можем да забраним влизането в България на местни заготовки, които са претърпяли такива преработки. Мога да приведа случая с наредба 32 за птичето месо, която беше направена по-рестриктивна и не се разрешаваше влагане на вода и други добавки и подправки в месото. Тогава вече Асоциацията на месопреработвателите в България подаде сигнал в Европейската комисия. Ние получихме, в Министерство на земеделието се получиха няколко запитвания, искане на разяснение и тогава трябваше да съобразим наредбата с изискванията на европейското законодателство и да бъде разрешено пак влагане на влагозадържащи агенти в месото. Като казахте птиче месо, много се говори последните години за хормоните в месото. Това как влияе и вие отчитате ли го при вашите анализи? Отчитате ли го като вредна съставка? Миналата година също имаше такава ситуация, в която много
потребители, много преработватели, български производители алармираха, че има хормони в птичето месо. Трябва да знаят нашите потребители и миналата година аз разяснявах, че за да има хормони в месото, най-напред те трябва да се инжектират ежедневно, защото разпада им е 24 часа. При птиците това е невъзможно, също така и при едрите преживни. Но ние имаме наше българско законодателство, което се основава и на европейско законодателство. Това е две наредби са. В едната наредба забранява влагането на стероиди и хормони при отглеждането на животните, а другата наредба е за начините за извършване на проверки от нашите инспектори за влагане на неразрешени субстанции при отглеждане на животните, също така и спазване на карентните срокове за прилагане на антибиотици при някои заболявания при животните. Във връзка с това да изясня по-подробно, ние имаме национална мониторингова програма за контрол на остатъци от ветеринарно-медицински препарати и забранени субстанции. И на основание тази национална мониторингова програма ние вземаме проби за лабораторно изпитване. В Централната лаборатория по ветсанна експертиза и екология има съвременна апаратура. Извършват се тези изследвания. Добре, а като говорим като цяло за качество на месото, какъв всъщност е критерият? Да е прясно, да е чисто? По смисъла на законодателството, прясно месо, специално за червените меса, е охладеното и замразеното месо. Съгласно пък за птичето месо, прясно месо е охладеното месо и бива и замразено месо. Но замразеното месо може да стои с години. Имаше редица скандални случаи. Всеки един производител е длъжен в динамика да направи изследвания при каква температура и колко време може да се съхранява месото за доказателства от лабораторни изпитвания. Изискванията са месото да се съхранява, замразеното месо да се съхранява при температура минус 18 градуса и всеки един производител доказва при тази температура влажност в неговото предприятие какъв е срока на съхранение. Всичкото това е доказано с лабораторни изпитвания. Понеже наближава и Великден, започнахте ли проверките на агнешкото месо, яйца? Понеже говорихме до сега главно за свинското, цялата дискусия тръгна покрай свинските пържоли, но с агнешкото какво се случва? Във връзка с наближаващия религиозен празник Великден имаме разпоредени вече проверки. Това са засилени проверки. Тези проверки са извън проверките, които ги извършваме плановите по официален контрол, а плановите проверки по официален контрол се извършват също внезапно на обектите, но те са на база направена оценка на риска на всеки един обект и се извършват с определена честота. Ще ви попитам така, вярно ли е, че агнешкото месо е с по-добро качество, заради това, че по-рядко се намира, по отношение на именно на тези химични съставки, които се добавят? Ами в агнешкото месо ние също вземаме проби от агнешкото месо, както и от другите видове месо и проверяваме и правиме такива изследвания, но във връзка с засиления интерес, във връзка с това са храни, които традиционно се консумират покрай Великден, затова ние ще извършваме по-засилени проверки на агнешкото месо, ще се извършват с по-голямо внимание и по-засилени проверки на яйцата, на боите за яйца, на боядисаните яйца, козунака, също така и на салатите. Добре, благодаря ви за тези разяснения. Все пак нека зрителите да следят и етикетите на това, което купуват. Да, точно това, да следят етикетите и освен етикетите да купуват само от регламентирани обекти. Да не купуват от улични търговци, защото не се знае каква е храната, ако я купат от такива търговци. Добре, благодаря ви. Това беше всичко от нас за днес. Останете с програмата на TV7.